Студена февруарска нощ. Млада жена празнувала 23-я си рожден ден с приятели. Между тях възникнал спор, заради който така наречените й приятели оставили младата жена да се прибира сама. Здравейте, аз съм Кристияна и това е Crime On. В днешната история се преплитат приятелство и доверие, как заради нещо съвсем незначително приятелите ти обръщат гръб и как доверието, дадено на грешния човек, може да коства живота ти. Предупреждавам, че кадрите не са за хора със слаба психика. Джаси Корея е родена на 26 февруари 1996 година. Едва когато е на 3-годишна възраст, с баща ѝ емигрират в Америка и тя израства в Бостън, Масачузетс. Имала е дневник, в който е написала колко е благодарна на баща си за възможността да израсне и живее на такова място, както и колко се вълнува и няма търпение да се развива занапред в живота си. Писала си мотивиращи съобщения като «Ще се справиш с това», «Не спирай да се опитваш, ти можеш». Била е оптимист и много позитивен човек. Работила е в бар и е търсила втора работа, за да може да издържа 2-годишната си дъщеря Габи. Габи е била непланирано бебе, като отношенията на Джаси и бащата на Габи, Мигел, били много обтегнати. През януари 2018 година, когато Габи била едва на 1 годинка, Джаси написала съобщение на майката на Мигел: «Трябва да ми помогнеш. Мигел не ме оставя да си тръгна. Не му се обажда и ще ме убие». По-късно изпратила снимка, че Мигел е счупил носа ти и майка му се обадила на 911. Мигел е задържан и по-късно осъден на 4 години и половина затвор, както и му е образувана ограничителна заповед да не доближава Джаси след като излезе от затвора. Малко по малко е започнала да се отдъхва от токсичната връзка и всичко, което е искала, е било да живее спокойно и нормално. Подала е документи на детето си да започне детска градина, като е имала и интервю за нова работа, което е трябвало да се проведе на 25 февруари 2019 година. Но за съжаление, това интервю така и не се случва. Рожденият ден на Джаси бил на 26 февруари, което се падало във вторник. Затова тя решила да го празнува с приятелите си уикенда преди това. В събота, на 23 февруари, тя и най-добрите й приятели се разбират да излязат на клуб, докато детето й го гледа майката на Мигел. Събота сутринта, деня преди рождения ден на Джаси, тя отишла в апартамента на приятелката и Ния в Дорчестър, като през деня обикаляли по магазините и са си търсили дрехи за вечерта. Вечерта те излезли, като Джаси е взела само чантата си и телефонът си. Всичко друго е оставила в апартамента на приятелката си Ния, като е смятала след партито да спи там и да си тръгне на следващия ден. И така, събота вечерта, Ейжа и нейния приятел Реджи вземали Джаси и Ния около полунощ и заедно отишли в клуб Веню в центъра на Бостън. 12:40 през нощта може да видим как компанията се забавлява, като са си поръчали бутилка шампанско и малко след това са пили шотове текила, след което са танцували. Това са и последните спомени с Джаси на приятелката и Ния, когато след това дава показания. Но по записите от камерите може да видим, че когато се връщат на бара, Ния и Джаси започват някакъв спор, за който Ния не си спомня и всъщност няма как да разберем какво точно са си казали тогава, но може да видим как Ния я блъска леко и то няколко пъти. В 2 през нощта компанията напуска клубът, като тук виждаме как слизат по стъпалата, Джаси си събува обувките и ги дава на Ейжа. След това слизат до паркинга, където спорът между Джаси и Ния ескалира и Ния отказала да се качи в колата на Ейжа и Реджи. Те помолили Джаси да се качи с тях в колата, като й казали, че ще я закарат до дома ти, но тя отказала и казала, че не иска да оставя Ния сама и щяла да я убеди да си извикат такси. Тогава те потеглили, като взели обувките й със себе си. Това е и последния път, когато те видяли Джаси жива. Какво се е случило между двете приятелки обаче не става ясно. Вероятните предположения са, че те са продължили да се карат, като Ния си е повикала такси и се е пребрала сама. Но тя няма спомен от това, като последните й спомени с Джаси са, че те танцуват заедно на дансинга.
Сутринта тя се събудила и осъзнала, че Джаси я няма в апартамента й, като се опитала тогава няколко пъти да извънне, но без успех. Следващите няколко дни приятелите извънели постоянно, но никой не можел да се свърже с нея. На обяд на 26 февруари, на рождения ден на Джаси, баща й и приятелката й Ния я обявяват за изчезнала. I wanted to say, is somebody know or somebody have my daughter? Call me or call the police department, Boston, or anybody. She's always with me. So for her to be missing for those couple of days and I don't hear anything, I knew something was wrong. И тук започва интересната част. Полицията започва издирване около клубът и установили, че абсолютно навсякъде е било покрито с видеонаблюдение. В момента ще видим последните изстъпки и всичко, което се е случило онази фатална нощ, когато просто се е доверила на грешния човек. Виждаме Джаси на тротуара сама, облечена с дънково яке и без обувки, как се приближава до спряло такси и влиза в колата. Предполага се, че е поискала таксито да я закара до някъде, но той е отказал, защото е чакал голяма група хора, които са го поръчали през приложение на телефона, след което тя излиза и към нея се доближава мъж, който я хваща за ръцете и говорят около минута. На видеото се вижда как Джаси се оглежда наоколо, след което взема решение да тръгне с непознатия мъж. Решение, което коства живота ти. Въпросният мъж е Луис Колман, на 32 години, от Род Айланд, завършил експериментална физика в университетът в Калифорния. Интересувал се от биоинженерство и работил в лаборатория по електротехника. Луис е бил тих и спокоен, никога не е създавал проблеми или да участва в конфликти, имал е съвсем нормален живот, изкарвал е добри пари и хората около него го описват като мъж с възможности и просперитет. В ранните часове на неделя, на 24 февруари, той е бил в същия клуб Веню и около 1 часа той се запознал с младо момиче на име Лорна, която била в клубът с брат си. Той е убедил да отиде с него до тоалетните, когато братът на Лорна ги спира и му казва да не я притеснява повече. Малко след това Лорна и брати си тръгват. След тях Луис е записан да напуска клубът сам. Като от видеото може да видим как минава покрай таксито спряло отпред, в което Джаси е опитала да се качи. Тогава той вижда, че има проблем и се спира, изчаква я да излезе и тогава й подава ръцете си. Говорят около минута. Той я усеща, че тя е пияна и уязвима в този момент и определено решава, че това е момента да я убеди да тръгне с него. По цялата улица от клубът надолу те са снимани заедно и понеже е боса, той я носи на гърба си. Стигат до колата му и тук тя взема поредното фатално решение – да се качи в колата на Луис. Благодарение на видеонаблюдението, полицията успяла да идентифицира Луис и вече имали някаква следа кого да търсят. След като се е качила в колата му, те стояли вътре около 12 минути, след което Луис потеглил. И тук вече пътищата се губят. Не е ясно какво точно се е случило след това. Докато полицията не започва разследване. На 28 февруари полицията опитали да установят къде се намира, като проследили телефонът му. На около час от клуб Веню се намирал апартаментът на Луис. Те отишли на адреса, но никой не им отворил. Колата му не била отпред, но той е бил там. След като е изчакал да си тръгнат, Луис е записан от камерите пред блока да излиза от тях, като е отишъл да вземе колата си, която е била спряна на няколко пресечки от домът му. След което се е върнал обратно и я паркирал отпред. 15 минути след това е записан как излиза от блока с куфар, отивайки към колата си. На следващия ден е изисквана заповед за обиск на жилището, което било почти празно. Направило впечатление, че калъвките на възглавниците липсвали, както и завесата в банята. Също така всички прозорци в апартамента били оставени отворени. Отново, благодарение на видеонаблюдението около блока, както и в входа, полицаите успели да навържат ужасяващите действия на Луис. 4:15 сутринта на 24 февруари камерите пред блока на Луис записали как той паркирал отпред, качил се в тях и слязал пак след около 5 минути, носейки одеяло. Отишъл до колата и се върнал с безжизненото тяло на Джаси, носейки я на рамото си.
Кадрите показали, че я е завлякал в асансьора и след това в дома си, като от видеото ставало ясно, че тя е в безсъзнание. През следващите няколко дни, след като е качил тялото в апартамента си, той е закарал колата си на 2 различни автомивки. Също така е сниман да пазарува различни неща, с които се е опитвал да се отърве от тялото й. Неща като хирургически ръкавици, машина за пречистване на въздуха, различни видове тиксо, 15 кг сода бикарбонат, също така работен гащеризон, предпазни очила, както и куфар. Куфар, с който е видян да излиза 2 дни след като я е качил в апартамента си. Куфар, който му е било трудно да качи в багажника си, защото очевидно е тежал. За съжаление, всички вече били наясно какво било съдържанието на този куфар. Като качил куфара в багажника си, се върнал да почисти апартамента и малко след това излязал и потеглил, без да подозира, че вече е следен и полицаите чакат най-подходящия момент, за да го хванат. Те го проследяват до близката магистрала и не след дълго го спират. Вътре в багажника намират куфара, а в куфара тялото на Джаси. Police would discover the remains of Jassy Correa in a suitcase inside Coleman's trunk. The same suitcase prosecutors say he purchased the day before at a Rhode Island Walmart. При оглед на колата станало ясно, че предният прозорец е бил спукан на 2 места от страната на пътника. След като е взет материал от стъклото, те намерили ДНК от Джаси, което предполага, че е била удряна в предното стъкло. Багажникът на колата също намерили лаптопът на Луис, като хронологията на търсенията му в Google между 24 и 27 февруари била: може ли човек да се събере в куфар? Как да извадя зъби, които не се клатят? Как да балсамирам тяло? Как се прави дезинфекция с белина? Направил е всичко по силите си, за да прикрие това коварно престъпление. Аутопсията показала, че първо я е нападнал и след това я е удушил. Но какъв мотив е имал да го направи, не става ясно. The victim was naked and covered in what is believed to be baking soda, and the body matches the description of Miss Jassy Correa. Was the reason making him do that? And why? Предположенията са, че след като се е качила доброволно в колата му, той е мислил, че тя ще бъде с него. Но тя го е отрязала и оттам нещата ескалирали. I think that she went in willingly and then he killed her because she rejected him. She was a mother, she was brave, she was strong. She did not deserve this. She went out to celebrate her birthday. Never returned home. На 11 октомври 2022 година Луис е изправен пред съда и осъден за отвличане, което е довело до смъртта на Джаси и получава доживотна присъда. The charge in our case is kidnapping resulting in death. This charge carries a sentence of mandatory life and is also death penalty eligible. Поредният млад живот отнет без причина, поне в този случай за мен наистина няма причина, тъй като те дори не са се познавали и вероятно ако приятелите на Джаси не я бяха оставили, това нямаше да се случи. Доверието е много важно нещо и не на празно и не случайно също се изгражда с години. Тя е имала лошия късмет да се довери на грешния човек. Интересно ми е какво мислите вие по случая и разбира се, ако истории като тази са ви интересни, моля да се абонирате за каналът ми. Благодаря ви!